Здравейте, скъпи приятели! Днес, в денът на новолунието в Близнаци, искам да ви говоря за страстта. Страстта, която влиза през нашето блюдо, страстта, която се отключва, когато четем един роман или гледаме един филм. Но унази, най-важната страст, е страстта в нашия глас. Тази страст, която запалва ентусиазма, емоциите, чувствата във всеки, който ни чува, във всеки, който разговаря с нас. И това е така, защото всеки път, когато общуваме, ние предаваме емоции. Както тази малка пъпка на растението капери се превръща в цвете. Така нашето намерение да предадем и изберем емоцията, която предаваме на хората, с които общуваме, се превръща в едно красиво цвете. Всеки път, когато ние сме заедно. Дори когато общуваме по телефона. Погледнете този хоризонт. Погледнете тези лодки. Хората, преди да се качат на своята лодка, изпитват своята страст към откривателството, към свободата, към нови хоризонти. Това, което ще направим днес с вас, защото влизайки в месеца на Близнака, ние сме пълни с какво? С любопитство. И това е най-ценното чувство, което носим, откакто сме се родили. Спомняте ли си, че всички малки деца задават поне по 100 въпроса? Защо? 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 Сега ще ви разкрия една малка тайна. Че най-трудният въпрос, на който отговаряме в живота, не е въпроса защо, а е въпроса как. Как да вложим нашата страст там, където работим, където обичаме, където творим. Защото когато влагаме страст, тогава успехът е неизбежен. И често пъти си задаваме въпроса, как хора, които с години наред вървят по своя път, успяват, падат, стават, изтупват се и продължават. И за това е виновна страстта. Страстта на откривателите, страстта към новото, желанието да знаем все повече и повече. Защото когато човек се събуди сутрин и каже, че знае всичко, той вече е остарял. Ако за него няма нищо ново, ако не се събужда с очите на дете, той вече е остарял. И това е жалко, когато го видим в млади хора, които са на по 30-35 години, 40. Защото в Италия казват, човек е на толкова години, наколкото е душата му. И днес ви приканвам вашата душа да се събуди с любопитството на дете. Да погледне, да се услуша и да прегърне този живот, да прегърне този ден и да прегърне вашия глас, който е вашата лодка в открито море, в общуването с всички хора, които обичате, на които се възхищавате, дори и на хората, на които се обиждате. Да, пак вашия глас е вашата лодка. И когато вие имате своята полярна звезда, а това е вашето най-дълбоко и съкровено желание, гледате напред и не се страхувате от бурите, от морето, което ще се разбушува, от мъглите, които могат да се спуснат, защото знаете, че нищо не е вечно, дори и лошото време, дори и проблемите във вашия живот. Тогава погледнете към вашата полярна звезда, към вашето най-съкровено желание, където влагате вашата страст и ще откриете онази сила, която може да помести планини. С вас е Дими Йорданова, вашия психолог, вокален коуч, журналист фриленс и културен медиатор. С целувки от Слънчева Сицилия и остров Липари.